Добро утро. Значи, май се води 6 февруари. Ние тук още не сме справили да пием. Говоря вина, не знам колко промила, 3-4 има някъде. 800 мл, 40 градусова руска водка и тук с моя приятел Андриан Ярославов Джамбазов, аплодисменти, ще ви изпълним едно много важно, сутрешно, събуждащо парче. Горчива обич, лека и пива, остани като малия сена, че истинското вино е горчиво, благословено няма да цена. В живота ми, като калинка, тук виждам Бог, имам топлата длан. На осинка, ще бъдем. Няма водка. Моя приятел се справя. Това остана от литър и половина руска. Вече е съмна. Или руска губерния. Вино е горчиво, няма да те да.